времето се по изясни. Не ми се набиваше по калта, всичко е много мокро. Ама да оправдаем това каране с този байк по този асфалт, че минем от Чипочки мост към Копеловци. Е доста живописно. Сега как е зелено. От тази страна тук, от десната на мосто е чекалиран пато, ама че минем аз от другата страна. Чипочки мост, приятели. Некой ако не го е виждал отдавна. Тука ми направи впечатление. Реката е вече доста по-мътна и по-голема, защо е малко по-нагоре се влива Драговищица. Горе от дефилето беше по-бистро. Много големи скобари тук, лове. Продължавам. А локви още по асфалто има. От Чипочки мост до Копеловци, че се казва клипо, приятели. Екстра е пъто. Преди беше доле, сега е тука. Вече и аз не знам кой къде е ово. Стари оригинален път беше е там покрай реката. Нищо чудно свърши са тук. То сигурно на Бенто излиза.
но все пак се включих му него. Уражавица апнах. Само мога натегам стабилно. Огромна необработвана територия от Левон. Беше цялото прекопано от златари преди няколко години. Беше планини тук. Тук е бенто на Шишковци май. Те тук заграбило. Заграбило е супер. Нещо ми влезна в каската. Ми изкови. Некой ме питаше по-лек маршрут. Те ти лек маршрут. Байко. Цака, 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 цака. Нема коли, нема нещо.
но ветърът е доста студен. Изясни откъде е този студен ветър, снег ли може? По планините не знам. Ема я тук се вижда, на Рила има много снег. Те това... Хитачи е зебано тук от златарите, седи от сумати години. Хитачи. Е, това е баш сега стария път под Игата. Те така одеше чак горе от мост. Може и вие да минете виртуално с мене. Тука, че ви хареса. Ея реката. Има някакво кучо далечината. Да, но не се наложи да вадим банана. Оние ми извадих банано. И направо ги успах. Ха! Е, бати, смеял съм се много заедно. Мосто на Копеловци. Приятели. Айде тук, че снимам реката. Ако не е паднала батерията. Здравей, бе, играч! Добре съм, здраво. Венци съм аз. Да? Да, бе, знам те от това. Как сме? Добре. Пак снимаме. До следващия път, приятели. Надявам се, че ви е харесало.